Калян Иванов, днес играем Dream League Soccer. И играем срещу Тодор Цанев, сам, че него няма да го чувате, защото ако говоря с него, няма да му микрофона му е заед. И както виждате, ние пускаме. И опа, не знам. Сега да видим, ще поведем ли още от началото. То лагва, знам хора, но... О, давай, стори! Що не би по-рано, бе? Нищо хора. Хора много пъти ме питате с какво снимам с мобизен. Сега. О, да, не вървя какъв паска мор. Естрома мор, пропуст. Тодор много знае да спъва хора. Ама. Ай, 5%. Ще кютне. Сега излиза, сигурно. Не, няма да лез, бе. Кой ще направи? Я ще пусна. Хора, когато му вкарам един гол, той ще лефне. Ако искате ми вярват, че той е много слаб. Не! Върди! Не! Аз и сега ще го пяст. Аз много пъти съм го побеждал, тейчо. Той ако съм след, ще оставя всичко тебе. И както това не успях да взема тук. Той що не скипва? Айде, пускайте, бе. Айде. Ну, драгнещо как правят те. Хора, пишете в коментарите на какви игри да снимам. И Тодор снима в момента, той продължава да снима. Не му бута, бе, Тодоракис. Имрене, вие не го познавате, хора. Имрене, ако гледаш този клип, ти измислихме друго име. Имрен Саламов. Направих да сва. Ще ме вкара. Ще ме би 2-0. Що не се хвали, бе, вратар смутан? Мале, 2-0 за Тодор. Ко ще правя аз, бе? Вижте. Що лагва толкова? Че тъп човек. Дано да направи фал близо до наказателното му поле, да види как ще му вкарам. Ще му върна един гол. Дай, Пеле. Браво, бе. Сега ще го обърнем. Пеле, бележи, хора. Какво попадение. Те винаги като тила напред ще му взема топката. Аз правя тема, поне не знам какво прави по-добър. Ето, вижте го. Вижте сега. Хора, той ще го заснеме. Не знам, аз ще го питам дали го издаснил. Вие му влизате в канала и вижте. Не се абонирайте за него. Що да не ядосам, че има повече абонирани. Така, 42-та минута, 2-2. И още не е левна. Той какво си мисля, че ще го оставите? Не. Те би си беше резултат като да. Няма да вкара, той не знае да би фалве. Сега той пуска, хора. Айде, пускай. Кой прави пак? Хора, много лагва, ама какво да направя?
Айде. Мор. Къде му табор? Да видим. Тодоре! После направо няма спре да му викам. Табор. Центриране на табор. За Пеле. Сега да видим Пеле ще направи резултата 3-2. Абе. Хора ще го бяе. Вижте го колко е дразнещо той лап, бе. Мале. Ето той е левна. Просто човек е просто. Ами... Ще търсим пак. Какво изписам, че аз съм загубил? Ами, хора, клипа беше само да направя една игра с него. Много малък клип, но това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, дайте лайк, напишете коментар, абонирайте се и се молите за моя канал, за да качвам тук по-често. И чао!